Симус 12 може лесно да поставим конструктивни елементи в чертежите. В менюто Изгледи чертежи, импортиране на изгледи, ние добавяме изгледа, който искаме. След това този изглед може да бъде копиран и добавен към чертежа неограничен брой пъти. Ето, ние го добавяме. Поставяме изгледа толкова пъти, колкото ни е необходимо. Този изглед е 100% синхронизиран с поръчката, от който беше импортиран. Това означава, че при промяна в оригиналната поръчка, ако, например, преместим този артикул, той ще ни бъде преместен и в изгледите, които ние копирахме. Ето, виждаме, че след обновяване на плана, артикула беше преместен и в чертежа. След като сме добавили всички необходими изгледи в нашия чертеж, ние можем да определим количеството на поръчки. След като го направим, можем да направим справки. И ето, виждаме артикулите с цената и крайна цена.